Да, има такава практика министърът на образованието и нека да го е направил. Това е полезно. Защото хората, които в момента преподават онлайн, останалите, които са непедагогическия персонал, трябва да получат някакви средства. Но тъй като там има делегирани от държавата дейност, за делегираните от държавата дейности пари за заплати, и министърът има как да го направи. Но дайте да го направим и за децата. И има практика, и има възможност, а който иска да се е ползвал от това. Това не означава, че сигурно има хора с портфел, които могат да си позволят, сигурно биха били солидарни с държавата, които имат как да си ползват от семейния бюджет, но според мен подкрепете това предложение, то е полезно за семействата, които имат деца, които ще отидат септември, дай Боже, да започне образователния процес в първи клас.